Кривов. Изключителна чест за нашето момиче. Тази гледка може да размекне и най-коравите сърца. Толкова вълнуващ момент. А те продължават да пеят. Ще си го допеят заедно с публиката. Браво! Браво, Боряна! Честита европейска титла, браво, Стили! Честито на целия ни отбор и на тези две страхотни момичета. Толкова много радост ни донесоха в тези дни. И ни карат да мечтаем за Париж и ние с тях заедно.